Светът се вълнува. Със същия дух, с който един човек създаде Смирнов преди много години. Ако си жив, този дух живее в теб. Той е твой. Не за да го пропиляваш. Не да го криеш. Той е твой, за да провокираш. Да шокираш. Да избухваш. Да откриваш. Да мечтаеш. Да създаваш. Светът се вълнува. Защото се опитва да ти каже, че е твой.